Здравейте хора, аз съм The Gamer BG и днес снимаме видео на Clash of Clans. Такива видеа очаквайте в моят канал, защото аз съм супер окей. Сега си мисля, че те ще кажат. Много не ми се гледа Clash of Clans, защото сега ти ще снимаш през месец на едно видео, пък не, ще снимам когато си поискам пичове. Обаче няма да е сега на седмица по 2 видеа ще снимам, разбира се. Няма да дадем по едно видео, защото вие какво ще гледате и как е такова. Много интересно, да снима само дето едно видео, защото ще имам 6 място тук и се надявам, че най-накрая ще ми стане. И сега, хора, еврам за така няколко. Кой искам да се пробва? Не искам аз, по-скоро на теб да цапвам. Кой иска се? Дай, някой хубав. Вижте, че са прекалено протски за мен. Да им се прави елексир столджа най-накрая. Това е един идеален човек. Който се надявам, че му направим към някакъв ден, защото му издадох яката Giant бомбата. Не, че Giant бомбата правят чак половината му работа. Виждаме само маговете. Какво правят? Направо мерят хмелници. Ако маговете бяха гигантите, гигантите ще бъдат най-рейдващото нещо в тази игра, нямаше да бъдат изобщо използвани. Ако маговете всяка игра ще бъдат използвани, аз винаги ще събирам да ръшвам до печна хал и да скупувам уизърди. Само маговете скупувам уизърди, да бъдем български хора. Маго. Вау, вижте само как го яде. Вижте сам как е. Толкова болезнено. Вау. Колко много деймики. 2 часа по-късно се го няма в пейнет. Много имам 2 звезди. Те са много ефикасни тия звезди. Сега ще ги убия на първия път. До тук беше гиганта. До тук беше. Не, нищо не е било до тук. Защото има хилърка. Значи има и възможност. Вау, сега това ще бъде много яко. Това никога не аз. До тук са тия хора. Да Wizard Tower се замина. Тук има Air Defense. Fuck you, Air Defense. Да се надяваме, че няма да ги хване, а те ще хване първо Air Defense се. Ама не Air Defense, не мисля, че хваща, че ще го хване са. Невъзможно, просто не го хване. Ето хванеща. Сега ако тя го убият по време, не, до тук бяхме пичо. Тук може и седна тук на гледай. Run, baby, run. И сега там хваща. Фък. Окей, тук хващаш ли? Дали за някакво? Добре, тук вече не ми се веро хваща. Тъп тази лойка ще хваща цялата база. Айде до тук сега. Вау! Рейджнах на цялата база. Рейдж квитата обича. Рейдж квита. 1330 купи ме задоволяват. Наскоро станах там хаос, и ще имам сега една Тесла. Ще правя втора, имам една тъпа барака, която даже не използвам, просто исках много да се направя, знам, че имам. Правя ми се Dark Elixir Soldier и тук Dark Elixir. Да, играем нови апдейт между другото, който го знаете. Вау, стана толкова малко елексир вече. Даже и не мога да се направя мутарния между което ми коства доста малко. Вижте сега. Коства 48250, но аз с моите спела, които ще изпълням, ще са 2 рейдж спела и 1 хил, зато че не мисля, че тогава вече ще взема към 70-80 хиляди, може да хваща и 90 или 100. Зависи колко е ниво са ви рейдж спеловете моите. Нямаш чак такова предното ниво и хора мисля това е за това видео. Не, ще го мисля. Сега ще стопирам за малко видеото. Ще влезна в Clash of Royale, ще продължа. Окей, хора, продължаваме с видеото. Сега вече сме в Clash of Royale. Най-накрая. Окей. Вижте ми картите. Аз съм 6-та. На ръба на 5-та, доста малко
и стольно. Xbox. Влизам между другото ми е пиката. И ми е на второ ниво. И продължавам. Атак на няколко пичага, ако иска да е в моето видео. Тук имам вече един избран. Това е Фалзан Иран. Окей, имаше ли това? Фалзан Иран. Това пич не се измисля лошо. Ох, ти ще го убия. Това ще бъде брутално просто. Хопдай да... това е най-бруталната единица, която съм пускал. Това не може да се убие. Добре да не можеш да се убие допреди малко. 8. Тук пускаме едно ПК за един толкова ще пусна. Той ще му го бие на два. Паднеш ти измежду душа. Сега тук нищо направи. И значи тук много трябва хубляй да само прескача. Това е най-начин. Обаче те всичко не се спесва. Лесно. Принцип е много лесно просто. Ще да намалим. Сам дето му каза същото и за скелетъниче. И тук вече е лошо. За левеска какво му гледа, защото виж той какво прави. Той си прескача човека мазинчко. Цъп! Още един удар. Yes! Дай се на тази база. Още един удар. Още един удар. Още един удар. И те са събрали тила и ти ще кажеш, че си дал безплатен лекция и тези така. Не. Вау, той даже нищо не ми взе на колата. Логика ще пуснем така един елексир колектор. До тогава ще се ми заредимаш. Може се още малко. Тук седя съм дет там дет я се тук сложи един красив принц. Кога е тук ще има на филиска. На филиска, що за дума казах филиска. Ей тук сега. Шоутайма ще му покажа сега него. На този един шоутайм ще му покажа едно. Ще му кажа на него шоутайм. Направо ще си плаче след това да има шоутайм в играта. Човека си мисля, че ще му удари пулата и по едно време пул. Вау, отлично.